мисля, че това видео ще го кача преди или след моите рисунки, не знам. Това видео ще ви покажа подчертавам моите домашни любимци. Аз имам 3 в момента. Рибите ги броя за един. Имам куче, риби и после ще разберете какъв е другия любимец. Да, аз всъщност при живота си доста неща съм гледала. Аз ще ви ги изброя. Стрипах се с стола като котки, кучета, риби, това тайното животно, гълъби, хамстер, морско свинче, път-пъдък. Да, чухте ме, път-пъдък съм гледала. И да, май в общи линии за това. И така, мисля, че всички познавате моя домашен любимец. Първият ми участвал в доста мои видеа, по мюзикалите даже, в Инстаграм и така. Ето я. Тя се казва Мари, който не знаете национални, и един нищо да идва на Инстаграм. Да, тя е порода на ниските нараски на щиц на година и колкото на Марината. И един месец. Тя 14 на ден май. И така, празнувахме гола. Не ставаше за снимане. Тя, като я взехме, беше дел, но тя почуйте малко. И тя в момента е малко мръсничка. Да, както знаете, 4 крака, 2 уши, една пашка. И да, няма да ви покажа неща, няма да ви пешка, само нещо да ви покажа. Ето така, тя доста е къщката, тя доста често сменя къщите. Даже тя беше с една друга, която се да го почапа, не направи така. Ама я си къса и затова изяхме тази. Не е много удобно да ама. И ето червено, преди имаше такова с черно, ръждяша, защото пъхме с кръв. И така, рибите не са в най-обикновени аквариум, но доста са. Не са и много, преди имахме дискусии и червени. Но умряха, бяха два, един се разболя и другия след не умря. Да, сега имаме скалари, те пак трябва да станат големи, но още са мъни. И така, сега ще покажа моят друг домашен любимец. Ето го и да, другия любимец. От тук изглежда като морско свише, но е зайче. Много cool месец, бяла тук бе, не обича камерата, само първия дебют. Май втория, защото снимах и така чудесно. Ето го черно-бял, но не обича. Тъй като кръстови на човека, който ще ми подари, още има бухчета, дето и стилажа. И да, просто миличко. Ниха, само трябва. И ще ви кажа една смешна случка. Още когато я взехме, сложихме на леглото, тъй като още нямаше. И тя без да има срам ми напика леглото. Въгълчето ми напика леглото. Няма срам. Да, маринетката много я харесва. Сега ще ви кажа какво правят. Ударил го милото. Какво да направим? Не вижте хора. Хора не се вижда много. Лижия. Тя милата се страхува от маринет, тъй като маринет е 100 пъти по-голям от нея, но добре, 100 пъти не е. Айде слизай, няма. И когато е в клетката, тя тъй като не подбирато нейната клетка, после ще да покажа. Маринетката иска да се играе с нея, ама с кинти. Да. Ето тя се спухва и почва да шара. Вики! Тя е синеалка. Муцунка. Синеалка муцунка е тя. Ушенци малко. И опашчицата е много малка. Не знам защо мога да ви покажа. Кой код видео? Ето. Това е отзад нейната фризура, но тя ще падне. Пухочето. И сега ще ви покажа нейната клетка, само да я сложа в клетката, защото бяга.
нищо. Видите, не знам колко добре снимам. Ето това е за вода, вътре слагаме храна. Просто бутаме храна, стара по този начин. И да, хора, това са моите два домашни любимеца от 3, тъй като рибите нямам какво да ви показвам, най-обикновени риби. И да, така, ако клипът ви е харесал, дайте палче нагоре. Не забравяйте да се абонирате за мен. Пишете ми долу коментарите дали искате да... Какъв искате да бъде следващия клип и дали искате да снимаме с Деси Панайотова, нещо там, някакво предизвикателство и така нататък. Не забравяйте да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качвам ново видео, което може някои хора да умрат до тогава. Но по-често да почвам да качвам. И да, това беше всичко. Да, вече ви казах за лайкването, абонирането, коментирането и до скоро!